Тук сме в Годеч на фестивал на местните храни и обичайни традиции, организиран от Берковица Годеч. А пред нас е Соня Денковски, изтъкнат кулинар от Годеч. Ние следим в нашите групи с вкусна българска гозба и в кулинарните фестивали на България. Какво си решила да приготвиш днес? Днес приготвяме едни пърленки, стари бабини пърленки. И тук е една селска разядка. Нека изглежда много вкусно. Ами вкусничко е. Това е с извара, лук, чесънче, попър, магданоз и малко люти чешленца. Апетит! Малко, че не всеки яде много люто. Какво е традиционно тук за Годеч? За кухнята? Това, което бабите помните като малко? Те са много неща. Имаме колежката, прави много хубав търкан компир. Правят се кавърми, правят се различни такива селски манджички, япнийки. От едно време бабите, които това е тук, например, другото, което е, това е водна или тъй наречената сурова кашия, която е с ориз изготвена. Правят се и каши, копривена каша, джурка на коприва, най-различни такива. Какво са разказвали вашите баби? Бедни времена ли са били? Ами много бедни времена. Да. Те не само са ми разказвали, аз имам спомен, защото не съм първо. Хората месо са виждали на Коледа и през зимата. Месо, като се заколя прасето. През лятото, от време на време, някоя кокошчица и толкова дойде гост. Нали? Иначе постничко. Всичко е просто, на баба манджите са най-хубави. А вкъщи децата, внуците обичат ли да ядат тия неща, които помниш от бабата? Да, малко съвременното младеж не е така предразположено, но ние много, аз лично и до ден днешен на мене за това ми е страст да готвя бабини манджи, защото много харесах баба как ги правеше. От нищо нещо, както се казва. Откъде е била баба ти? От Годеч или от някаква от селата? Баба ми е от Земен, Бог да прости. От Земен? Да, да прости в мир. То пак е, нали, горе-долу юго-источна, юго-западна България, между Радомир и Кюстендил. Да. И горе-долу кухните не се различават много, т.е. това, което виждам и тук да се готви, се е готвило едно време при нас. Мачка, мияне, качамак, тези, които повечето хора, особено на нашите видео, със сигурност са и пробвали, не само са чули за тях. Надявам се все повече хора да ги харесват, защото не знам, за мен е важно да си запазим от едно време нещата. Първо, защото са вкусни, второ, защото са практични, с малко продукти, много вкус. И все пак не трябва да забравяме къде сме тръгнали, нали? Да. Благодаря ти много и продължаваме да следим вкусните неща, които публикуваш. И ще те поканим в София или в някои от другите големи градове, където правим кулинарни празници на традиционна храна, да сготвиш на хората. Няма проблем, аз съм, където ме викат, винаги съм там. Няма проблем, не отказвам такива.